Окей, здравейте хора, сега ще отиваме да купуваме нещо за кучето ми. Пака. Магазинът е чак до мола, аз съм 15 минути 10 от мола. Няма бягам. Пс, котки! А има котка също. По-сладко. По-сладко. Нищо става. Там има котка. И тази котка там хубава. Скоро почвам училище. За жалост. Котки! Там има ли? Не, няма. Има. Вие съм иска да ме убия. Още една котка. Не, страхме, че ще ме ударе. Вече имам рана от котки, не искам още. Още една котка. Какво са тук е? Тази бяга. Сиво, бяла, черна. Моето училище е натам. Новото ми училище, старото ми беше напред. Сме в училища. Трябва да отивам чак до моят отбор, да купя някакви пръчки за зъбите на кучето ми, Бъки. Да. А мога е натам. Колко натам? Доста. Зависи откъде минавам. Окей, без как спрях първата част на метода, продължаваме си. Напред виждам някой. Сега съм да завережа. Чакай, какво правите вие? Намерихме ги! На клипа на канала, аз отивам до мола да купя нещо. Добре. Чао. Да знаете, на видео сте. Да, това е онзи, дето чаках ония ден. Откъде да мина? Напред. Те отиват пред блока ми. Ще ги слешам после. Ама какво ще правят пред блока ми? Ще ги видим. Сега малко ще побързам. Защото после смятам, ако се пред блока, отида при тях. Мамка му звъни ми. Чух смях. Саде? Еш, секо. Това ще клепа, защото тъпя онзето вяк ми звъни. Чао.